Първо, добре дошли на всички, които сте тук, и ви благодарим за интереса към този проект и към метода, вероятно също. Нека стартираме с това да се представим хората, които сме в екипа, тези, които ще водим този проект. Ще почна с себе си. Румен Янкулов се казвам. Психолог съм по образование от 96-та година. От 99-та съм в терапевтичната сфера. С констелациите съм повече от 20 години вече. И всеки месец цяло имам събития констелационни и освен това от 14 години вече водя и обучения за хора, които искат да се развиват в тази посока. Не значи, че стават констелатори непременно, но е възможно. На първо място проектът е за себепознание и така. Това, за което в случая обаче се вълнувам толкова е, понеже стартираме от есента нещо ново, което до сега не сме правили и не знаем никой да го е правил от проучването, което направихме. В световен мащаб изглежда, че такъв проект не е правен, освен ако моите колеги не са открили междувременно нещо, което казва различно от това. Но така или иначе, за мен е чест и голямо удоволствие да предприемаме стъпки за това да докажем или поне да проверим доколко констелациите могат да бъдат равноправен психотерапевтичен метод с доказани резултати във времето, закрепени в ежедневието. И това реално е и целта на този проект. Да, надяваме се да поне да имаме много добри данни, да имаме добра информация, за да може да разберем. И дори да се окаже, че не можем да докажем тенденция универсална към терапевтично повлияване, за нас е много интересно така или иначе да направим такъв проект, поне да знаем реално за каква част от хората това наистина работи добре, понеже ние чуваме от много хора, от много места, че това работи за тях и дава добри резултати. Но ние го чуваме от много хора и много хора идват отново и отново, но не знаем за тези, които не идват и тези, които никога не се обаждат. Така че целта ни е да разберем повече, като правим един проект, с който да проследим личния процес на участниците в продължение на 2 години работа с този метод, но за метода малко по-късно ще поговорим. Сега може би да дам думата на другите колеги в екипа да се представят накратко. Благодаря. Може би аз да се включа. Здравейте и от мен. Аз също много се вълнувам относно това предстоящо начинание. Аз срещнах метода семейни констелации през 2011 година, като преди това вече имах доста дългогодишно обучение в сферата на фамилната терапия. Метода буквално ме намери в период, който беше доста предизвикателен за мен и още първата среща с този метод много силно ме докосна. Всъщност аз получих първото си участие като подарък и като подарък от близък за мен човек. И този подарък ме свърза много силно с метода, така че при първа възможност се включих в първото обучение, което Румен Янкулов организира. Моето обучение протече в рамките на около 4 години. Имах възможността да бъда и асистент в втория тренинг, втория випуск. И от 2017 началото водя групи регулярни с този метод. Разбира се, работи и индивидуално като терапевт, но това е много силно застъпена част от моята работа и за мен също това, което ме мотивира и вдъхновява е след толкова години има наблюдение на ползите,
през обратни връзки. Лично за мен бих казала и моята лична трансформация. За мен също би било много интересно и ценно да се изследват с научни инструменти ефектите от метода. Това е може би накратко от мен. Здравейте от мен. Аз съм Емил Стретев. Само да видя дали се чувам. Би трябвало да се чувам. Да. За тези от вас, които не ме познават, аз също се занимавам с семейни констелации. Започнах с семейните констелации още на 16, на 17 години започнах тренинга си, като той продължи малко над 7 години. Имам завършен, освен трети тренинг при Румен Янков, и бакалавра психология в Нов Български университет. От няколко години обикалям цяла България с моите констелационни групи, като съм водил много групи в различни градове в България, дори и села, дори и по-затънтени места, не само в най-големите градове в България. Също последните години съм написал и споделил над 1000 публикации, които общо са стигнали до над 800 000 българи. Те са в темата за психология, терапия, семейни констелации и взаимоотношения с близките. Причината да се занимавам с семейни констелации и то професионално, не само като любител, е, че този метод промени моят живот, промени всички взаимоотношения, които имам с моите близки, най-вече с родителите, с партньорката ми, с самия себе си, с племето, от което идвам. И причината да съм тук и да подкрепям този проект е, че това, което наблюдавам в нашия балон, така да се каже, на семейните констелации, че, както каза Румен, хората, които се докосват до метода и влезнат по-надълбоко в него, усещат субективен ефект, нещо, което помага на живота им, но това е субективното им възприятие. Науката все още не подкрепя този метод и нямаме все още обективни измерватели или по-скоро обективни доказателства, че този метод работи. С това изследване ние искаме да направим една стъпка към това да видим обективно дали този метод наистина дава някакъв ефект на хората, които се докосват до самият метод, и същото време искаме да видим дали той може да влезне в един по-голям контекст на не да ходим на семейна констелация веднъж, а дали можем по-дълбоко и по-дълго да ходим на такива групи и да видим какъв е ефектът от това. И така, аз съм сигурен, че независимо какво открием, то ще е изключително ценно и ще помогне на вероятно стотици, надявам се, хиляди констелатори в света и всички техни клиенти и хората, които ще докоснат тази работа. И така, това е от мен. Кой от организаторите? Да. Да, казвам се Елена Отимирска. За мен този проект съчетава много от моите интереси, професионални и хобита. От една страна, това е самия метод, семейни констелации. Аз съм завършила тренинг 5 при Румен, сега асистирам на тренинг 7 и специализирам бизнес констелации. Те са профилирани в областта на кариерното развитие, професионалното израстване, самия бизнес и въобще в организациите. Карала съм доста обучение извън България, в Холандия, в Англия. От друга страна съм също психолог и изкушението ми там е пак в частта на бизнес и организационната психология и преподавам в Софийския университет, Нов Български университет по тези дисциплини. Там като изследовател, като учен пък винаги съм търсила доказателствата. И сега, съчетавайки точно в този проект моя интерес към констелациите и този научен подход, аз наистина много се вълнувам и радвам, че започваме, стартираме такова пионерско начинание. Така че с голямо вълнение чакам да видим какви ще са резултатите, защото, както в науката знаем, и липсата на резултат също е резултат. Така че нека да видим, ние сме убедени, разбира се, в ефекта от метода, но нека да видим в един такъв дългосрочен план, както го планираме ние, какво ще излезе. Тъй като ние ще измерваме в началото, по време на отделните сесии и в края какви са резултатите. По едни и същи измерители ще засичаме
и след това ще разкажем, надявам се, за положителните ефекти. Това е накратко и от мен. Здравейте! Чува се? Да. Добре. Аз съм Тотка, благодаря. Изключително много също се вълнувам, както всички колеги, които споделиха до сега. И така съм много нетърпелива да видя какви ще са резултатите от този проект и се питам колко ли пъти ще трябва да се повтори, може би ще трябва, за да наистина се утвърдят резултатите от това изследване. Или иначе, аз срещнах констелациите преди повече от 10 години. 2015 година станах част от втори тренинг при Румен. От 2019 края правя групи. В началото бяха групи за практика, след това групите, които всеки месец правя по една или две. И това е единственото нещо, в което се фокусирам изцяло и цялата ми енергия отива там. Така че това за мен. И нетърпелива да започнем да говорим повече за проекта. Благодаря. Добре, тогава може би да ви кажем как ще изглежда цялото това нещо, какво си представяме ние, какви ползи очакваме да има за участниците и въобще цялата структура и въобще на какво каним хора. Значи, може би първо няколко думи за това как се роди целият този замисъл и откъде дойде. Всъщност заслугата е в голяма степен на Динка. Един ден тя се обади и казва: слушай, мой ментор в психотерапията, в фамилната терапия, известен български психолог, един от създателите на Българската асоциация за психотерапия, иска да ни подкрепи с 2 думи и си представя, че този метод може да има повече бъдеще и включително и да бъде включен в психотерапевтичните методи официални в България. Това изглеждаше интересно, още повече беше интересно да го чуем от такъв човек и ние почнахме да мислим какво ще е нужно, за да можем да застанем за този метод като научен метод с доказани ефекти. И едно от нещата, които чухме, че биха били важни, е това този метод да има проверени във времето резултати. Защото обикновено нашата практика е хората идват веднъж, те получават въздействието на своето преживяване там, своето участие. Много често те имат или споделят за не само по време на групата, на събитието и накрая, а и след това чуваме колко значими промени виждат живота си. Обаче ние не знаеме доколко тези промени са устойчиви. И това, което решихме, понеже винаги ни е чувъркало какво ще бъде, ако не работим просто еднократно с някой, а е периодично нещо, в което хората регулярно да се виждат и да работят с този метод. Разбира се, в нашето обучение ние го правим, но там нямаме проверка също, нямаме статистика, която да казва кой какви резултати извлича в крайна сметка от този процес. И затова решихме да заложим на един проект, в който да вкараме много статистика, за да можем да измерим обективно. Разбира се, в голяма степен е субективно, защото хората в голяма степен ще се самооценяват, освен ще имаме и някои обективни критерии, разбира се. По много канали искаме да проверим ефектите и като наше наблюдение, и като наблюдение от страна на нашите асистенти, и като евентуално, ако има възможност, да получим обратна връзка и от някои хора, с които познават или са близки и живеят с така нашите
курсисти, за да видим наистина доколко каква информация ще извлечем от това. Разбира се, това е пионерско издание, както Елена каза. Ние не знаем доколко, най-вероятно ще има много неща, които в следващите издания ще трябва да адаптираме, да променим, да добавим или нещо да махнем. Но за момента си го представяме по този начин. Стартираме на 25 и 26 септември първата сбирка на тази група, която ние искаме да съберем. Това са около 50 човека, не много повече. Надяваме се и не много по-малко за целите на статистиката. Ни трябват много хора, но пък от друга страна ние искаме да обърнем внимание и да имаме наблюдение върху процеса на всеки участник, така че ние не можем да играем толкова много с бройката. Дори да искаме да вземем 100 човека, не можем да вземем 100 човека. Така че спряли сме се на цифрата 50, което за начало мисля, че е добре. Но в перспектива, ако видим възможности да го разширяваме в следващ проект, можем и по друг начин да подходим, но за сега бройката е ограничена и искаме да с тези хора регулярно да се виждаме всеки месец, веднъж. Не винаги ще бъдем всички водещи заедно на първата среща, 25 и 26, това е уикенд, септември, ще бъдем всички заедно. И на последната, септември до година, също ще бъдем всички заедно, а пък на другите срещи понякога ще сме по двама, понякога всеки сам ще работи. Така или иначе, нашите стилове са различни, подходите ни са различни, инструментите, които ще споделяме, също са различни, защото са, как кажа, достижения на опита на всеки един от нас. Всеки има нещо различно, което да вложи и да покаже. И ние искаме тази първата година да дадем на хората колкото се може повече инструменти за работа. Констелационни инструменти и помощни констелационни инструменти. И нещото е тази една година ние да се виждаме всеки месец, а втората година ще имаме пак срещи, но срещите ще бъдат онлайн и ще бъдат само за да си сверяваме часовника, за да следим процеса на участниците. Ако има нужда, разбира се, ще работим и индивидуално с някой, но като цяло втората година не правим констелации, не правим констелации в група. Това е скелета на проекта ни. Между отделните сбирки, това, което ще бъде веднъж месечно по един ден, ние също така ще имаме онлайн срещи, където ще следим какво се случва с участниците, от какво имат нужда, имат ли някакви въпроси, има ли нещо, което им е важно, имат ли нужда от подкрепа за нещо. И искаме, понеже искаме тези 2 години да ползваме само участниците, да ползват само констелационни инструменти или помощни констелационни инструменти, за да ни е чисто изследването. Тоест, други думи, ние не бихме искали хората да ходят на лична терапия в това време, за да можем да знаем, ако има развитие, ако има прогрес, ако има позитивни резултати, да знаем, че на какво се дължат те. Това е едно от нещата. Друго нещо е, значи това, което в тази една година, всеки, разбира се, ще получи констелация и всеки един ще има възможност, сигурно ако не във всяка сбирка, то много често ние ще правим констелационни упражнения. Често ще има упражнения по двойки, по тройки, които често са мини констелации. Така че човек може много да се придвижи вътрешно и през тези помощни инструменти. Какво друго? Другото е, че искаме да са хора, които имат малко опит. Не хора без опит. Такива няма да може да вземем за началото на проекта. И ако човек иска да се включи в този проект, а няма никакъв опит, все в един момент ще трябва да се появи някъде и да види какво правим, за да не се окаже, че е дошъл на неподходящото за него място, което ние нямаме интерес
това. Да, искаме хора, с които познават, но познават малко метода. 1, 2, 3 участия, може би. Така че, ако има прогрес, ако има израстване, ако има развитие в различни области, в различни сфери, ако са разрешили свои теми, ние да знаем, да има, да има голямо пространство за развитие. Ако са хора, които са с много опит и вече са извървяли голям път с констелациите, мислим, че няма да е толкова показателно за това какви са възможностите на метода. Затова търсим хора с сравнително малко опит. Така, може би да дам думата на някои от колегите да кажат някои други неща. Аз не искам да вземам цялото пространство в представянето на проекта. Да, колеги, които желая, моля да продължи. Неща, които биха били важни хората тук да знаят, да имат предвид, за да могат да се ориентират, да преценят, да видят това как стига до тях и дали това е за тях нещото. Добре, аз мога да кажа за хората, които имам, по-скоро за критериите, които имаме и изискванията към участниците, допълнителни неща. Това, което сега ще направя е, ще споделя екран директно от нашето събитие във Facebook, за да може да видите директно критериите. И да видите дали се разпознавате като някой човек, който има интерес да се включи в това изследване. И трябва да ми виждате екрана. Да, така. Както каза Румен, от 1 до 3 участия да имате. Ако нямате никакви участия в метода, по-скоро този проект не е за вас, отидете на участите в някоя констелационна група и след това може да кандидатствате. Ако имате над 3 участия, по-скоро начинът да подкрепите това изследване е да кажете на свои близки, които имат от 1 до 3 участия и те да кандидатстват. Сега, друго изискване е да имате реална лична тема от живота си и да имате мотивация тя да намери някакво разрешение или поне няколко стъпки към разрешение, а не просто да дойдете с нещо, което си измислите ето така, защото искате да се включите в този проект. Има нужда да имате нещо, което ви чувърка отвътре и искате дълбоко да го изследвате. Също няма да приемаме хора с актуална психиатрична симптоматика или диагноза. Това ние ще можем да го отсеем в анкетите и в интервютата, така че ако се чудите дали сте от тези хора, или знаете, или ако не знаете, ние ще ви отсеем. Хора, които не са въвлечени в лична работа с друга терапевтична модалност. Ние искаме тук да преценим как инструментариум, който е констелационен, дава ефект и какъв ефект дава. Ако сте готови 2 години да не ходите на лична терапия, на групова терапия и да се занимавате с други психотерапевтични методи, тогава сте за изследването. Ако ви е много важно да изследвате вашите лични теми през други подобни методи, тогава това изследване не е за вас. Ние ще ви предложим в цялото изследване широк набор от констелационни инструменти за лична работа. Тоест ще може да изследвате не само темата, с която идвате, но и други теми, които могат да излезнат в процеса или да имате с които идвате. И така. Също да сте над 18 годишна възраст. Не работим с хора, които са под 18 на този етап. И така, едно поправка от това, което Румен каза, ще започнем на 26 и на 27 септември, като тук на екран показвам датите. Може да си скриншотнете, също повече информация за целият проект и всичко друго може да намерите в Facebook събитието, което се казва Дългосрочен изследователски констелационен проект. Снимката ни изглежда по този начин. И разбира се, всички детайли, които ги няма тук, затова и този вебинар, ние да ви отговорим на тези въпроси. И така, това е от мен. Другите, ако имат нещо да допълнят. Може би аз още нещо да кажа. Ние ще работим в екип заедно с
един доста солиден асистентски екип, хора, на които имаме много доверие. Те всичките са хора с много опит, наши студенти или бивши наши студенти, някои са стажанти по метода. И тези хора на всяка сбирка също ще взимат активно участие. Много често ще работим в така наречените ресурсни групи и между сбирките на живо. Също така асистентите ни ще поддържат постоянен контакт с участниците. Ако има нужда нещо, ние да го знаем и да можем да се отзовем своевременно, ако участник има нужда от специално внимание. Аз бих искала да добавя също това, че участвайки в този проект и поемайки ангажимент да не посещават друга терапия, хората не поемат ангажимент да не ходят на други консервационни групи по време на тези 2 години. И така че, понеже може на някой от вас това да му се види малко един ден на месец, вие можете да посещавате други групи, където си желаете и да работите. Няма проблем да поставяте консултация през тези 2 години или особено във втората, когато няма да имаме ние физически срещи. Това също. Не се чува, Динча. Елена, ти ако имаш нещо да добавиш, Динка. Динка също да говори. Нека Динка, разбрах, че тя иска. Да, това, което бих искала само да вметна са 2 неща към момента. Едното е, че макар да започваме от септември, реално подаването на заявки трябва да се случи до края на този месец. Така че остават малко дни, в които може да заявите своя интерес. И другото, което бих искала да кажа е по повод различни въпроси, които получавах, най-вече в групи, на които съм разказвала за проекта. Така поставено 2 години за някои хора изглежда много голям ангажимент, но реално става въпрос през първата година за 14 дни разпределени в месеците. Т.е. става въпрос за 1 ден месечно през 10 месеца, само първия и последния, както каза Румен, по 2 дни. Т.е. реално ангажираността е нещо, което няма да отнеме чак толкова много времеви ресурс. И подкрепящите онлайн срещи всъщност ще бъдат като някаква допълнителна подкрепа, като втората година реално няма да се виждаме и на живо, така че ако за някой това е притеснително, е добре да се има предвид, че търсим наистина мотивирани хора, но времето и срещите, които ще имаме, няма да бъдат чак толкова много като брой дни. Другото, което си мислих като полза, докато така, се подготвях за срещата, беше, че всъщност полезността на участието в един такъв проект е, че човек може да работи с себе си в посока на себеопознаване, без да се лута и да го прави на парче през различни процеси хаотично. Всъщност да бъде с едни и същи водещи, с едни и същи хора, подкрепяща общност от хора, което аз от позиция на обучението ни, както каза Румен, и при нас самото обучение се случва по този начин с едни и същи хора, виждам, че това също има своята полза, тъй като дава предпоставки за много по-голямо навлизане в дълбочина, когато вече все повече се чувстваш свързан с групата, с която си от хора и се създава вече една по-доверителна връзка и с водещите. Добре, може би аз да продължа с изследователската част на проекта. Със сигурност ползите за участниците ще бъдат много
в личен план. Ползите пък за, ако щете, общността и обществото ще бъдат точно тези обобщени резултати, които се надявам ние да имаме в положителен план. Когато казваме изследователски проект, това означава, че ние ще правим обобщения на тези резултати. Едно от най-важните неща и принципи въобще в констелациите, разбира се, в всички терапии е конфиденциалността и поверителността. Тук също ще спазим този принцип и няма по никакъв начин да изнасяме каквито и да е лични данни, само в обобщен вид ще предаваме това, което се получава. Така че и в този план може да имате пълното спокойствие. Екипа, който работим с тази част, изследователската, е доста сериозен, с много опит. Имаме и външен консултант, статистик, така че се надяваме наистина да получим достоверни данни, на които може да се опрем, надежни и валидни, които да дадат и насока за развитието, ако щете, на следващи такива проекти, тъй като няколко неща са пионерски в този проект. Едното е самото изследване. Както вече споменахме, по света се правят опити, но все още няма пълното приемане от науката на метода, така че ние ще допринесем, надявам се, и в тази посока. Другото е дългосрочността. Това, което сме чели от колеги от Германия и от други европейски страни, те правят изследвания на само една група в рамките на един уикенд или на един ден. Ние тук ще направим в рамките на 2 години, така че и това е нещо новаторско. Ако това е също, което ви вълнува, да участвате като пионери заедно с нас, може да се присъедините. Ще се радвам, разбира се, на всякакви въпроси от ваша страна. Вероятно вече са се породили такива. И освен ако нямаме нещо друго, ние да кажем, може би да отворим място за вашите въпроси или коментари. Може би аз да добавя още нещо. Разбира се, работата в тази една година, в тези срещи, няма да се различава същностно от това, което правим с клиенти в уикенд групи, например. Тоест целта ни винаги е хората да навлязат в дълбочина, да погледнат и да изследват своите заплитания, зад които стоят тези дълбинни лоялности, за които винаги говорим в системната констелационна работа. И това във всеки един случай, без значение какви резултати хората ще извлекат за себе си и докъде ще стигнат, това винаги е много ценно да можеш да вникнеш, да видиш, да разбереш по какъв начин всъщност ти си заплетен. Защото ние всички сме заплетени. Без значение дали искаме да го признаем, без значение дали го знаем или не. Ние всички сме заплетени, понеже тези дълбинни лоялности работят във всички нас. И това е биологично обусловено. Това е нещо, което през хилядолетната човешка история е служило на оцеляването и на индивида, и на групата. Така че тези програми, те са архаични и като такива те работят от много дълбоко място. И целта ни за всеки един участник е да почне да се вглежда, да открива за какво става дума. Зад темата, която имам, или проблема, или трудността, която не мога да разреша или я решавам до някъде, но не изцяло, какво стои? Какво стои като системна логика или какво ме свързва с хората от моята семейна система, което предполага да правя това, което правя несъзнавано или да нося тази симптоматика. Симптоматика е от всякакъв вид. Може да е здравословна, може да е поведенческа, може да е отношенческа, от всякакъв вид. И ние искаме да вникнем в това, искаме да гледаме точно там, за какво става дума. Как ние сме свързани с хората в нашия род. Да, това мислех, че е важно да го кажем. И още нещо важно, съвсем процедурно. Както казаха колегите, ние събираме заявки до края на месеца. След това юни месец е време, в което ще има събеседване с всеки кандидат. И в края на месеца или първите дни на юли ние ще знаем вече окончателно хората, с които ще продължим от септември.
Така че това са стъпките: заявки до края на май, събеседване или интервюта, ако искате, до края на юни, и вече юли и август месец ние се готвим да работим с точно определените хора. Добре, ако колега няма какво да добави повече, може би е време да Аз отворим. имам какво да добавя само. Добре. Преди въпросите. За тези от вас, които вече се разпознават като потенциален участник и имате интерес и мотивация да се включите, искам да ви покажа какво е нужно да направите сега като следваща стъпка. И след това ще отворим възможност за въпроси и други подобни. Кандидатстването става с заявка на участие, попълване на анкета и провеждане на онлайн интервю с асистент или водещ. Това, което е нужно сега да направите, ако резонирате с проекта и искате да участвате, е само да направите стъпка 1. Да заявите участие. Как може да заявите участие? Ето това са контактите на Таня Станчева. Тя е един от асистентите, който ще се грижи за това да вземе всички заявки и да ви прати анкетите. Така че ако имате интерес да се включите в проекта, може на този имейл сега да пратите заявка за участие. Оставям го за секунда, така че всички от вас да могат да го напишат. Пускам го и в чата тук в вебинара. Пишете сега имейл на Таня с заявка за участие и така. А ние ще оставим тук да отговаряме на вашите въпроси. Поканата е отправена към всеки един, без значение дали възнамерявате или не. Това е нещо, което може да питате за проекта или за констелационния ни подход въобще. Така че да се информирате повече, ако ви е важно. Аз видях, че някой задава въпрос в писмен вид. Ще го погледнем, но нека да видим има ли някой, може би иска да пита в ефир нещо. Два са начините, по които може да зададете въпрос. Единият начин е в чат, както каза Румен, долу в дясно, ако сте на компютър, или ако сте на телефон, би трябвало да има 3 точки, натискате 3 точки и там някъде съобщения към всички или chat with everyone, нещо подобно на български и на английски. Това е един вариант да пишете. Другият вариант е като всъщност си пуснете микрофона. Сега ще дам възможност хората да си пускат микрофоните. Моля, само първо вдигнете ръка вътре в срещата, така че да можем един по един да пускаме микрофоните на хората. Как се вдига ръка? Сега ще ви покажа. Споделям екран. Ето тук. По този начин може да вдигнете ръка. И когато вдигнете ръка, пускаме възможност да зададете въпроса си. Ако искате да започнем с отговор на въпросите в чата, може би най-лесният въпрос, с който аз мога да започна, от Яна: проучването проекта част ли от научната изследователска работа на някой от водещите, например докторантура? Директният въпрос е не. Правим го в името само на изследване на ефектите. Интересът ни е изцяло в тази посока. Може би, в зависимост от това какви резултати се получат, да публикуваме някъде тези резултати, но мотивацията ни е в съвсем друга посока. Благодаря за този въпрос. По-нагоре също има и други въпроси. На Мирослав, на Мария. Добре, може би аз да отговоря на някой също. Гледам въпросите. Най-простия въпрос. Другия е къде се провеждат срещите. Провеждат се в София, в голяма зала, там където аз и Тотка регулярно провеждаме нашите уикенд събития. Зала, в която работим от години. Така че това е място, където има голямо пространство, да може да работим и в малки групи, когато се налага, и с голямо фоайе, в огромно пространство отпред, където хора може да се случват също и хората могат да се седят, да почиват и също много неща могат да се случват там. Колко пъти в месеца, по колко време? Един ден. От 10 вероятно до към 7-7:30. Това предстои да го уточним до крайния час, но това
Това ще го фиксираме допълнително. Горе-долу от един ден, като ще имаме и обедна почивка, разбира се. Виждам въпрос от Мирослав Добрев. Освен ежемесечните срещи, изисква ли се друга работа от нас в дните между срещите? Едно от нещата, които ще очакваме в дните между срещите, е хората да ни дават обратна връзка за това какво се случва с тях. Статистическия екип подготвя въпросници. Ние няма да ви затрупаме с въпросници след всяка среща със сигурност, но ще искаме нещо да видим, нещо да чуем, ако не в дните веднага, то кажем седмица или 10 дни след срещата, да имаме някаква обратна връзка, какво се случва с човека. И, както казах, имаме и предвидени онлайн срещи, където ще се виждаме също един път месечно, една вечер, може би 2 часа, 2 часа и половина. Това е ангажимента. И има ли предвидени дати за констелации преди септември? Да, имаме доста дати за преди септември. Всеки от водещите има свои събития. Можете да се информирате на различни места за това и ако искате, може и всеки от водещите да сподели своята програма, така че да е ясно кога, къде можете да се включите. Продължават въпроси, но ако иска някой друг колега да отговори на някой от другите, иначе мога и аз да продължа, но искам нещото е всички да участваме. Искам по-скоро да повдигна въпроса по повод също това, ако хората, мисля, че поне 2 видях или 3, които нямат опит към момента, но искат да се включат, а ние казахме, че до края на този месец, до който край имат 9-10 дни, може би нямаме ние с вас група до тогава, ще отворим и възможност за хората да се включат по най-бързия начин в някоя група и тогава да се заявят. Тоест да бъде след края на май. Може би сме ли говорили това, но аз не съм пропуснала. Защото се оказва, че има нови хора сега в момента. Аз имам една група на 31-ви, тя не е уикенд, само един ден. Така че това е абсолютно в последния момент. Но така или иначе, наистина ще има възможности за малко удължаване. Да, може да има, да. Може би група 29, 30 и 31 с Гергана с примитивните рефлекси и констелации. Също е възможност, но си е 2 дни и петъка след 14 на залата. И ако хората не могат да реагират толкова, да отворим възможност да удължим този срок. За крайни приемане на заявки. Може би друга опция е да попълнят анкета, но да се запазят участие и да пише, че предстои такова участие до септември. Тоест пак да бъдат разгледани анкетите им, да се направи интервю с тях и те междувременно в тия месеци да намерят кой е най-удобният за тях и да се включат. Но да е заявено, че имат това намерение. Тук виждам въпрос от Симона. Биха искали с приятелка да се запишат за уикенд група и заедно с това да кандидатстват за програмата. Да, разбира се, това е начинът. Първо участие в събитие, в което да видите все пак какво правиме, как го правиме, какъв е нашия стил, подход към работата. И ако това ви импонира, тогава се заявявате за програмата. Като може да се заявите сега, както казват колегите, ние ще направим интервю и междувременно в близките месеци, примерно до края на юни, когато вече в началото на юли трябва да знаем крайния брой хора, окончателния списък. Така че до края на юни няма да е проблем, ако се включите в събитие, в което да знаете все пак дали това нещо е за вас, дали ви подхожда стила и подхода. Друг важен въпрос виждам е дали това е различен от поток 8 обучителен.
Значи, обучителният курс е съвсем различно нещо. Той е 3 годишен. Там има много други специфики. Той е далеч по-и продължителен, и интензивен. Там на всеки 2-3 месеца се събираме за по 5 дни и работим доста интензивно и не само с констелационни инструменти. Така че двете неща са много различни. И да, ще стане ясно дали човек е приет в проекта след интервюто. Не само ако човек желае, но за момента кандидатурите позволяват да вземем още хора. Ние проекта не сме го напълнили за сега, така че всеки има много добри шансове да се включи, да бъде потвърден. Имаше един въпрос дали са събото-неделни. Основно са събота и неделя, да. Но датите има опитани. Има и няколко дни. Да. Има и няколко дни, има и няколко сбирки, които не са на уикенд, а са през работни дни. Но ако се планират отдалече, вярваме, че това не би било проблем. И това, което също си говорихме с колегите, ако човек пропусне веднъж, това не е болка за умиране, разбира се. Въпросът е, че не може да пропуска много пъти, за да има стойност и за него, и за нас. Да, някой тук пише, Гергана Антонова пише, че е била на констелации при Румен, и при Тотка, и при Людмил Стефанов. И е подала анкета на 19 март и още няма отговор. Ние ще отговорим със сигурност. Нещото е, всички, които подават анкети, задават, освен ако няма нещо, което излиза крайно извън рамката, която сме заложили, но от това, което пишете, Гергана, не виждаме основания да не продължите и да не ви предвидим за интервю, така че няма никакво основание за притеснение в тази посока. Просто ако ще говорим и с нашата асистентка Таня, за да ви отговори лично тогава, за да сте спокойни, че ви имаме предвид. Имаше дигната ръка. Дали някой иска да попита въпрос директно? Мисля, че Георги Пешев вдига ръка. Може сега да си отключи микрофона и да пита въпроса. Би трябвало сега сам да можеш да си отключиш микрофона. Георги. Няма. Долу на последния ред, средния бутон. Ако има начин ти да му го отключиш, Емо. Да, аз мисля, че съм направил нужното. В момента виждам дали е при мен е проблема или по-скоро е при него. Ето да, сега. Трябва да ме чувате. Да. Здравейте. Привет. Бил съм на 2 констелации при ваш ученик Филип. Така че мога да се впиша в кандидатстването, така да го кажа. Интересуваме, понеже ни предстои операция. Ще имам доста свободно време за вас, така да го кажа. Но финансово ме интересува колко би излезнало всичко това нещо на месечна база, на куп или крайно. Като... Окей, ако това е въпроса, може би Емо да споделиш също така екрана с финансовата ни политика, за да се види ясно. За всеки един от вас, който има интерес да научи повече за финансовата политика, може сега да видите екрана и всичко, което пише на него.
За конституционните групови срещи са 79 евро на ден. Допълнителни месечни онлайн срещи, както и консултациите и интервютата с водещите са включени в цената. Депозита за участие в проекта е 158 евро, което покрива таксата за участие в последната двудневна среща. И ако предпочитате, да. Което означава, че с този депозит, реално последната среща, септември до година, нищо не плащате. Депозита ви я плаща. Да, и ако искате да получите 10% отстъпка, може да предплатите пълната такса от 995 евро. И така си спестявате. Също онлайн срещите във втората фаза, т.е. втората година, не се заплащат допълнително. Те са част от всичко това. Като тази информация, отново казвам, може да я намерите, ако сега си изключа екрана в някакъв момент, може да я намерите в събитието, в описанието на събитието, в Facebook, дългосрочен изследователски конституционен проект. В чата, тук, в Google Meet, съм изпратил линк към това събитие. Може и да го намерите във Facebook търсачката. И ето ги датите, които сме ги обявили предварително. Да, на миналия въпрос, някои от датите са събота и неделя като това, други дати са, мисля, че петък, някои понеделник и така нататък. Така че, ако ви притеснява времево, може да видите датите и да си видите календар. Също така, ако някой има конкретен казус, който не иска сега да занимава цялата група, но иска да го съобразиме, да го имаме предвид и да говорим за това, може да ни пише или да ни се обади. Нашите телефони не са тайна, може да ни звъннете, може да ни пишете и налично, и в Messenger, и в Viber, всички, така че ще ви отговорим. Ако ви е важно нещо, което не е сега за общото пространство, чувствайте се поканени, ще получите отговор със сигурност. Има вдигната ръка на Кирил. Кирил, ако може да се пусне микрофона. Да, здравейте, добър вечер на всички. Видях в чата имаше въпрос, на който обаче аз лично не чух отговора, исках да попитам директно. Ако човек е ходил на констелация, но при нито един от вас, треньорите, които сте в екипа и в проекта, това би ли бил възпиращ критерий или все пак е възможно човек да участва? Най-малко да се запише за анкетата. Това е въпрос с малко повишена трудност, понеже зависи къде сте били. Това, което моето лично становище е, че има места, където се предлагат констелации, където системното мислене, логика въобще не е застъпено и никой не обръща внимание на заплитанията. В този смисъл може да сте били на констелации и всъщност да не сте запознати въобще с логиката на това, което се случва при нас. Затова ние трябва да поемем доста голям риск, за да включим някой, който всъщност не знаем дали наистина има разбиране с какво се хваща и къде отиваме. Защото нашата работа като цяло е много различна от работата, която на много места се предлага. Така че истината е, че ние не знаем. Затова условието, което сме сложили е да е при констелатор от нашата школа. Не се налага да е точно при някой от нас петимата, но да знаем поне, че са съобразени някакси базисните критерии и че знаете какво са констелации, защото много от нещата, сега имаме една рубрика, където всеки ден пиша за нея какво е да си констелатор, но моят опит е, че много от констелаторите правят нещо много различно от това, което аз разбирам какво имате предвид. Благодаря ви за отговор. Да, моля. Румен, къде хората могат да открият кои са констелаторите от нашата школа, за да видят дали са били или дали могат да се запишат до проекта на тяхна констелационна група? Всички наши констелатори са изброени на сайта familyconstellations.bg. Там като влезете на секция водещи
ще намерите всички хора, които всъщност водят констелации и са завършили към нашата школа. И Да. това включва ли стажантите, хората, които правят М. групи за практика или само водещите констелаторите? За критерия, който сме заложили, е да е при констелатор от школата. Но някой Добре, пише за сайта, може би Емо да Сега напише. споделям сайта. А? Значи бавно ще мина през водещите, за да ги видите. И след малко в чата ще пусна самият сайт. Линк към сайта. Да. Сега пускам този сайт в чата. familyconstellations.bg / за водещите. Okay. Чакаме и други въпроси, ако има. Някой, който би искал нещо да знае още за този проект или за работата ни. Това може би е важно да го кажа. Това е курс, който е изцяло за личен опит. В него методология не сме заложили. Тоест всичко, което ние ще правим констелации и други упражнения, констелационни. И разбира се, ще дадем базисно разбиране за принципите в констелационната работа и също и за логиката на заплитанията. Но реално ние не отиваме в това да ви въвеждаме в методологията на процеса. Какво правим, защо го правим, как работи. Това е изцяло прерогатив на обучението, което предлагаме. Но този проект е изцяло само за лична работа. Има въпрос, на който може би не отговорихме на Мария. След интервюто с вас ли ще стане ясно дали ще бъда приета, а не само според моето желание и подаване на заявка? Отговорът е да. След като минем всички интервюта, ние ще се свържем с хората, за да ги информираме, кои ще продължат. Защото ние имаме определени критерии, които търсим и разбира се имаме ограничена бройка хора, които можем да включим, както Румен вече каза, така че не можем да позволим да вземем всички, които ще заявят желание. Само да уточня и тези, които не ги намираме за подходящи, също ще ги информираме. Ще се обадим, ние или асистент ще се обади, за да във всеки един случай ще дадем обратна връзка. И към момента в списъка с заявилите се има няколко човека, които ние знаем, че са били повече от 3 пъти на констелации, например. Така че те също знаят, но са се заявили и ние ще трябва да им кажем, че не могат да включат, защото излизат от рамката. Виждам, че Георги Пешев вдига ръка. Може да си отключи микрофона и да попита въпроса. Понеже сега тук що влезнах в сайта, разгледах вашите ученици. Реално този Филип го няма, но той ми беше при първата констелация, а при втората бях при Есмералда, която е ваш ученик. Сега не знам какво е общото между тях, нали, но те работят заедно, предполагам. Даже бяха заедно и при нейната констелация. Така че Това ще ви отговоря набързо. в критерия. Да, разликата е, че един е завършил обучението и всички стъпки по изграждането си като констелатор, според нашите критерии, а другия не. Това е разликата. Да. Но всъщност това, което е отговор на предишният ти въпрос, би трябвало, т.е. не би трябвало, можеш да кандидатстваш, защото си бил при Есмералда.
Тоест, ако имаш интерес, може да пишеш на имейла, който сме пуснали в чата. Добре, благодаря. Някакви други въпроси имате ли? Било то по чат да ги пуснете или да вдигнете ръка. Тук получихме въпроси, нека да ги разгледаме. Надежда може да си отключи микрофона и да зададе въпрос. Здравейте! Искам да попитам за участията, дали има значение дали съм участвала като ми е поставена констелация или съм наблюдавала само, защото аз съм ходила повече от 3 пъти да наблюдавам и може би 3 пъти съм участвала, са ме избирали за тема, но не съм достигала до разрешение. Просто така се е случвало, че беше доста интензивно за мен. И да, това исках да попитам. Дали има значение, дали съм участвала, дали ми е поставена тема или просто съм наблюдавала и така. Това не е критерий, който ограничава или ви прави нещата по-добри или не е плюс или минус. Ако сте участвала в събитие, това е достатъчно. Дали сте поставила своя тема или не, това няма значение за нас, за този проект. Така че участвала повече от 3 пъти, това е идеята. Да, участвала съм повече от 3 пъти. Да, всъщност това отговаря на въпроса. Независимо дали са като наблюдател или като... да, добре, благодаря. Кога правите обучение и каква е цената? Румен вече каза, този проект не е обучението за констелатори. Това са съвсем различни събития и въобще едното е 2 години. Обяснихме структурата, а тренинга за констелатори започва октомври месец тази година. Той е друг, може да разгледате събитието и всички детайли за него и в нашите, моята и на Румен фейсбук страници и в сайт. Отделни събития. Тук има друг въпрос, на който искам да отговоря. Под това да не се терапевтираме в други модалности по време на проекта, включва ли се всякакъв друг тип работа, тип акашови записи, медитации и така нататък? Отговорът е не. Говорим за лична терапия към друга школа или групова терапия към друга школа. Така че, разбира се, ние не можем да ограничим хората, ако ходят и не може да очакваме, че никой няма да иде да ходи и да участва в някакъв самопознавателен курс или някакво обучение. Това е ясно. За медитациите дори е супер и е екстра. Така че това е отговора. Да не минавате през личен психотерапевтичен път по време на различен от констелационния, по време на тези 2 години. Още един следващ въпрос. Цялата сума на купи трябва да бъде платена или може на 2 или на 3 пъти, може и на 12 пъти. Всеки път по-отделно. Това е отговора. Иначе, за да се ползва отстъпката, е нужно да се плати на куп. Така, може би да продължим тогава. Тук виждам и още въпроси. Добър вечер. Да, добър вечер. Някой има въпрос ли да зададе? Даниела, имате въпрос или само се включвате да кажете здрасти? Ами току-що се включих, не можах по-рано, за това
Сега искам, не мога още да се ориентирам просто. Не Добре, съм чула. за вас и за другите от вас, които са се включили малко по-късно в срещата, ще има запис на тази среща от начало до край, така че ще може да гледате всичко, дори да сте го гледали пак също може да го гледате записа. Когато приключи самият вебинар, известно време след това, до няколко часа, в страниците ни би трябвало да има запис на този вебинар. Така че, Много благодаря. може да го наваксате. Благодаря ви. Да продължа с писаните въпроси тогава в чата. От Васил имаме дори 2 пъти този въпрос. Може ли да споделите повече информация относно преживяванията, техниките, които ще цели всеки от водещите, за да имаме завършена работа в изследването относно заявената тема на участник? Това, което аз мога да кажа е, преживяванията ние не знаем какви ще бъдат. Това, което може да кажем е, че ще бъдат, те са винаги интензивни. За повечето хора, които са идвали, те знаят, това не е пространство, където ще ви говорим нещо. Това е пространство, където се случват много неща и силни неща. И добрата, правилната нагласа за нас, за да се включите, е да сте готови да преживявате. Което понякога може да са силни емоции, и да сте готови да им дадете достъп и проява. Това, което ние търсиме, хората да могат да преживяват всичко, което извиква работата в тях. И понякога е нужно да знаете, че ще преживявате и силни емоции, които може би няма да са ви удобни никак. Понякога хората изпитват страх, понекога изпитват гняв, понекога изпитват обърканост и други неща, понекога текат сълзи. Така че ако сте готови да си позволите такова преживяване, тогава, бих казал, тогава се заявявайте. Понеже нещото не е ментално и ние, констелациите не са, как кажа, нашия подход със сигурност не е да наложим някакви формални схеми и да преподредим семейството ви, за да сте окей. Това е много, много далеч от това, което правим. Ние извикваме през полето на констелационното поле, извикваме силни, интензивни опитности. И нужно е да сте отворени към това поле, с други думи, към собствените си преживявания в полето. Така ще вземете най-много. Това мога да кажа, а иначе за техники имаме много, не може да ви ги опиша. Те са в най-различни, как кажа, от всякакъв характер. Освен констелации, които включват различни подходи от различните водещи. Понекога имаме констелационни упражнения, понекога имаме водени констелационни медитации, понекога правим други неща. Констелационната сфера е много богата на възможности. Заявената тема от участник, значи в рамките на проекта всеки ще получи минимум една констелация, може би повече. Аз не съм сигурен, че разбирам какво значи да имаме завършена работа, понеже работата тя продължава и след констелацията. Тя казваме така, че констелацията има много дълъг период на латентен период. Нещото може да се случи месеци след като сте поставили констелация или не сте поставили констелация, но сте били в това пространство, което нещо е задвижено във вас. Ние виждаме отново и отново, почти във всяка група, че много хора са придвижени от тази работа, без да са поставяли лична тема. Много хора получават не само отговор на въпрос свой, а и разрешение на своя тема, без да са поставяли констелации. Това го казвам съвсем отговорно. Така че дано да отговаря това на въпроса ви. И ще отговоря и на следващия, след това ще дам на друг колега. Ако човек се срине по време на констелация психически, вие готови ли сте с някакъв вид съпорт и какъв точно? С всякакъв вид съпорт, какъв точно,
всичко, което ситуацията изисква от нас като констелатори и хора с психологически профил. И ако нещата изглеждат много катастрофални или тежки, ние имаме и допълнителен екип, включая и психиатри, с които може да се консултираме, но това не се случва или се случва много рядко някой да отключи нещо, и то се случва само ако човек има нещо такова вече, което в историята си. Така че за хората, които нямат такава история, по-скоро такъв риск не е изключително минимален и не е основателно да се тревожите. Поне аз в моя опит от 20 години ежемесечно не съм виждал някой да се срине психически по време на констелация. Да, може да има труден момент, но констелациите работят много с ресурсите, така че ние сме там точно за това, за да видим какъв вид съпорт можем да я окажем. Затова ще правим и тези междинни онлайн срещи за подкрепа и за проверка как се чувствате, но наистина тук идеята да надграждате и за това ще направим и първоначално пресяване, за да няма нещо, което може да бъде отключено и да няма такива неща, а само развитие. И ако много се налага, разбира се, нашия ангажимент ще бъде да понякога може да се наложи да работим и индивидуално с някой, ако нещата изглеждат притеснителни. Което пак казвам, не се случва или се случва изключително рядко някой да има такава криза, която не можем не може да се справим на момента. И една от причините да имаме асистентски екип от опитни хора, които се обучават в метода или вече са обучени изцяло като констелатори, е точно и това. И за тази подкрепа, освен за всичко друго. Да отговоря сега на два въпроса, които виждам. Единият е каква е цената за участие във ваша констелация. Темата на този вебинар не е нашите констелации и констелационни групи като водещи, а по-скоро констелационния проект. Ако искате да се запишете на наша констелация и се чудите за цена или нещо подобно, трябва да отидете във Facebook страницата на самия водещ и там да проверите съответното събитие, към което имате интерес. Там са цените. А ако питате за цената на самият проект, ние я казахме, отново я повтарям, 79 евро е на ден, 158 евро е депозита за участие и ако платите цялата цена от 995 евро, има 10% отстъпка всъщност. Това е с 10% отстъпка. Друг въпрос, къде ще бъде записа на този вебинар? Може да го намерите на две места, всъщност на много места, но две са главните категории от места. Първата е на стената на събитието, Facebook събитието на този вебинар и Facebook събитието на самият проект и също на стената на всеки един от нас, водещите, Румен, Тотка, Динка, Емил и Елена. Записа ще може да го видите до утре вечерта в Facebook. До утре ще бъде там, а не че утре вечерта ще изчезне. Точно така. Значи до утре вечерта със сигурност ще е пуснат на тези места. Георги дига ръка отново. Да, Георги. Съжалявам, дано не съм досаден, но тук ще задам два въпроса, които може да са полезни на останалите хора и може и на вас да са ви интересни. Първия е, ако направя този депозит и реша след 5 месеца да спра, какво се случва? И втория е, понеже споменах за двамата различни констелатора, при които ходих, тук е много странно, защото при първия, който казвате, че не е избран, не е одобрен, там нещата бяха как да го кажа, беше много тежко, имаше много сълзи и се показваше, че нещата в връзката, която загубих преди година, няма да се получат много лесно. Докато при Есмералда
Просто буквално от първия момент участниците се прегърнаха и се хванаха за ръката и имаше предимно усмивки и щастие. И просто това нещо много ме обърква. Не знам мисля как бихте го разтълкували. Ако искате, може да не ми отговаряте, няма проблем. Това са ми двата въпроса. В този формат тук няма да може да отговорим. Ако искате допълнително, трябва да се чуем, за да поговорим за това. Но тук не е уместното да отваряме тази тема. А на първия въпрос, какво се случва с депозита ви? Депозита, разбира се, изгаря, ако се откажете на 5-я месец. Добре, благодаря. Като една от причините ние да отсяваме хората, с които работим, е точно защото ние искаме да работим с хора, които са мотивирани и знаят, че ще останат до края на проекта. Ако се включите в този проект и не останете до края, това, което правим като статистика и това, което измерваме, няма как да се случи. И ако 10 или 20 от 50 човека в средата на проекта казват не искам да продължавам, тогава няма как самото изследване да просъществува. Една от причините да правим това голямо отсяване с анкети, интервюти и други подобни е точно това. Да видим, че ще работим с хора, които са сигурни, че ще останат в проекта. Да, мисълта ми беше просто финансова, не че нямам желание. Да, окей. Добре. Добре, нека видим има ли още някой, който иска нещо да пита, да напише или да вземе думата. Ние оставаме на разположение, разбира се, и след това, ако искате, с който от нас да се свържете, може да получите допълнителна информация. Ако не сме успели да отговорим на ваш коментар или въпрос, оставаме на разположение. Мария пита въпрос, казва и след това пита въпрос. Била съм 2 пъти в група на Тотка, не веднъж се е случило човек да иде с тема и след първият ден да разбере, че това е неговата тема. Какво би се случило вътре в проекта, ако след дадената заявка човек промени темата си, например намери отговор от групата за нея, разбере, че е важно, че нещо друго е важно в неговия живот. Това не е проблем. Ако дойдете в интервюто и се заявите за този проект с една тема и в проекта промените темата, защото излизат други неща и видите, че друга тема ви е важна, няма да има проблем в участието и в това, което правим като изследване. Да, защото често пъти разрешението идва не само когато поставяте тема, когато наблюдавате и участвате като представители. Това е наистина метод, който работи за всички, независимо дали са конкретно клиенти в случая. Също може би друго, което аз също забелязвам, е, че понякога човек поставя като конкретна тема нещо, което му е много актуално, но след това дава обратна връзка, че забелязва позитивно придвижване, добро придвижване и в други аспекти на живота си, което не е изобщо очудващо, тъй като много често в основата на голяма част от казусите не стоят едни и същи причини. Добре, ще дадем още Имате минути. повече от една тема, не се притеснявайте. Когато попълвате въпросниците, вие изреждате всички посоки в живота, в които имате нужда да изследвате неща и бихте желали да получите промяна. И по време на тези 2 години ние отчитаме всичко, което сте заявили и всичко, което ново се появи, като поле за работа, как се развива. Нищо не ограничаваме по никакъв начин. Виждам въпрос от Мирослав. Когато се поставя тема за констелация, има ли някакво значение каква да бъде тя? Трябва ли да е проблем, който търси конкретно решение? Или може да е въпрос, чийто отговор търсим от много дълго време, но не успяваме да го намерим по друг начин? Ние като констелационна заявка взимаме нещо, което е реална тема в живота ви. Ако този въпрос
е просто интелектуален въпрос. Ние не вярваме, че това има достатъчна тежест и най-вероятно не бихме го приоритизирали. Ние търсим, винаги когато работим, ние търсим заявка, която да е свързана с конкретна, с реална жизнена трудност, защото тогава човек инвестира по-голяма част от себе си в решението, инвестира повече ресурс. С други думи, ние казваме това да е нещо, което реално имате, реално ви занимава, ви тревожи, ви притеснява или нещо, което се повтаря и ви е трудно да придвижите в живота си. Така че не е по-скоро отговор на въпрос, но понякога въпросите са много зад въпроса стои много реална ситуация, така че зависи от въпроса. Ще дам просто пример, за да не е във въздуха. На въпрос, който звучи като искам да видя дали нещо, което се е случило в живота на баба ми, не ми влияе сега в живота на мен, по-скоро на такъв въпрос не бихме го взели за констелационна заявка, защото изглежда като въпрос от любопитство. Но нашия подход е обратен. Ние тръгваме от това какво те притеснява в момента в живота ти. С какво ти е трудно да разрешиш, да се справиш. И ако тръгнем по този начин и нещата стигнат до баба ви, това вече е друго нещо. Надявам се, разбирате разликата. Това е. Добре. Имате други въпроси в чата? Може да ги зададете. Извинявай, Тотка. Мисля, че искаш да кажеш. Може би да се ориентираме към приключване, ако няма повече въпроси. Като казваме отново, че всеки, който има личен казус, касаещ евентуалното му участие в този проект, може да ни пише или да ни се обади. Някой беше писал на какъв Viber, на телефона на всеки един от нас, водещите. Ако трябва, може би да напише. По-скоро, да. Нека да е едно мястото, защото иначе ще стане малко по-сложно. Ако имате интерес... Тогава нека към Таня да адресирам въпроса. Имейлът е Таня Маймускова Family Constellations с 2 лъта, constellations.bg. Сложил съм в чата самият имейл. Може сега да пишете заявка за участие, допълнително въпроси. И на Viber, на номера, който е там на Таня, можете да изпратите въпрос. Окей, тогава може би да се ориентираме към приключване и да ви пожелаем, освен ако някой от колегите нещо не иска да каже още, може би да приключваме, като ви благодарим за вниманието. Дано тази вечер да е била, да сте получили важна информация за вас, без значение дали се виждате реален участник или не. За нас по-важното е да отваряме пространство, където да говорим за това пространство, защото вярваме, че тепърва предстои, може би като възоснова на всичко това, което правим, тепърва се отваря голямо пространство и за констелациите в научната сфера и въобще в психотерапевтичната сфера и в България, и по света. Така че вие съдействате със сигурност с това, което ни казвате, с това, което питате. И лично аз съм много благодарен за тази среща и на колегите. И така, от мене, със здраве и наскоро. Благодарим и за интереса и ще се радвам да се видим. Благодаря и аз. Ще се радвам с някой от вас да се видим в проекта, така че добре дошли сте.
остава много малко време да подадете заявка. И аз благодаря много и ще се радвам да се видим, разбира се, и да работим заедно. Аз също ви благодаря, че бяхте част от това преживяване. Със сигурност не е последното, в което се виждаме с много от вас. Ако се случи така, че вие не можете да се включите в този проект поради причини във вашия живот или пък заради това, че в момента не сме ви приели, това не значи, че в бъдеще, в бъдещи проекти няма да имате възможност. Така че пътят може да е общ въпреки това. Да, ако искате да се заявите, сега е момента, защото последните няколко дни за заявките изтичат и до няколко дена вече събираме заявки. А ако пък не можете с този проект, надявам се в някакъв друг да се видим. И така. И както казва Емо, ако пък вие не можете, но пък някой много близък до вас може и ви изглежда като интересна възможност за него да се включи, свържете го с нас. Или нека гледа вебинара, за да се ориентира дали е за при нас. Всъщност ние всички тук нямаме идея какво ще се творим. То е абсолютно ново. Имаме предположения, вълнуваме се, но всички заедно ще го виждаме месец след месец как ще се случва. Но имаме много доверие в констелационното пространство, имаме много доверие в хората, които стоим тук пред вас, Да. един в друг, и имаме много доверие на нашите асистенти. И стоим на място, където наистина не си представяме, че каквото и да се творим, че то няма да излезе добро, стойностно, смислено и да ви помогне по пътя. Да. Наистина имаме невероятен екип от наши приятели, които ще ни подкрепят, асистентите. И всички ние петимата и те имаме много любов към тази работа, към този метод. И благодарност за това, което тя е допринесла в констелационната работа в нашия живот, така че пълна отдаденост. Благодаря. Вълнувате се и сте много задружни, което е похвално. Много. И това е успех. Пожелавам в проекта. За жалост аз няма да мога да се включа, защото съм в друга терапевтична школа, но се заинтересувах за обучението, така че ще следя. Мерси. Супер. Благодарим, че бяхте тук, въпреки че няма да се включите и останахте до края. И за мен всяко пространство е важно, щом човек е някъде, има причини. Аз пък бих искала да кажа, че много сте ми приятни да ви слушам. Много. Не знам причината. Сина ми е бил на ваша констелация и в него има много положителна промяна, обаче аз продължавам да ви слушам. Не мога да намеря още отговора защо. И пожелавам ви здраве, сили и да умеете да си почивате добре. Добро пожелание. Благодарим. Тогава Да, всичко да. добро на всички, лека нощ и с който трябва да се видим, ще се видим. Кое е писано? Който не е на добър път за него, по неговия път. На добър път. Добре. Чао, чао. Чао, чао. Лека вечер на всички. Чао.